момента тече кампанията БГ Чудесата на вестник Стандарт. Най-хубавото от цяла ситуация е, че в отношение на конкурса Враца участва в има шанс да участва в финалния етап по отношение на съкровищата. Конкурсът е с три категории съкровища, открити и атракции. Враца има уникални шанс да участва в финалния етап с Рогозенското съкровище. Наш основен опонент е Златното панагюрско съкровище, но по тази тема съм поканил и временно изпълняващия длъжността директор на Исторически музей, господин Геневцовски, който да ви каже малко повече за конкурса и за нашето Рогозенско съкровище. Известно е, че този конкурс продължава вече поредна четвърта или пета година. Моите наблюдения са, че рубриките така са се трансформирали, не е както при първоначалния старт на конкурса, когато всичко беше в едно, сега вече имаме рубрики съкровища, рубрики открития. Това, което мен ме впечатлява, е, че в тези рубрики всъщност присъстват три основни акцента от нашия врачанския край. Както господин Камен спомена, това е Рогозенското съкровище, което по последните ми наблюдения беше на втора позиция. Другото е Врачанското съкровище, то също присъства в тази рубрика. Съкровища и в рубриката Открития е небезизвестната Тодорка. Сега, така както се намираме, мога да ви кажа, че всъщност над нас е съкровището от Рогозен, а под нас е Тодорка. Така че въобще ние сме в фокуса на нещата. Казвам ви го това нещо, защото аз лично изпитвам гордост, че в този тип, макар и леко с комерциална цел класация, имаме от нашия район, и от Враца, и от Врачанско, три такива важни археологически елемента на културното наследство. Това само по себе си показва важността, значимостта на нашето културно наследство. Не случайно и през миналата година така основната рекламна кампания, която водихме в областта на туризма, беше Враца град на съкровища. И не само в смисъла на съкровището от злато и сребро. Искам да подчертая, че в началото на следващата година се навършват 30 години от откриването на втората част на Рогозенското съкровище. Това е именно тази част от 100 съда, които са открити при редовни, спасителни всъщност, археологически разкопки на археолозите от Врачанския музей. Това също се за първи път се случва при откриването на съкровища от подобен вид, така че ние планираме в дейността на музея по достоинство да отбележим тази дата. С мероприятия има немалко филми, които са създадени за Рогозенското съкровище, както и с поредния организирането и провеждането на поредния научен форум на национално, а защо не и на международно ниво. Виждаме каква база имаме, така че смятам да я използваме по най-добрия начин, така както се случи и при отбелязването на през тази година, беше съвсем наскоро, на половин вековния юбилей от откриването на Врачанското съкровище. По отношение на Рогозенското съкровище, самият факт, че то се конкурира с другото изключително значимо панагюрско съкровище, всъщност за момента поне така изглежда в гласуванията, в класацията, че двете си съперничат. Така че от тук на сетне според мен е въпрос на стратегия и на нашата община, по какъв начин ние ще убедим не само така врачанските патриоти, а и останалите българи, и живеещите в чужбина включително, да подкрепят тези наши участия в тази престижна класация. Благодаря ви. Аз молбата ви към вас да се действате, защото това смятам, че може, освен на кауза на Историческия музей, да се превърне в общинска кауза. Мисля, има уникален шанс чрез кампанията bgchudesata.com да направим така, че акцента върху Рогозенското съкровище през следващата година
да бъде не само туристически, но това да бъде център, чрез който нашата община и да печели. Туристически интерес към съкровищата е голям, но аз смятам, че с една добра реклама, през която да застанем всички като кауза в този град, може да направим така, че това е едно от най-посещаваните музейни експонати, едно от най-посещаваните съкровища в страната като цяло и от това нашата община и музея като цяло дори да печели. Не случайно казахме, че туризмът е уникален ресурс на Враца, от който трябва да се възползваме от всеки един шанс. В момента имаме този шанс и имаме идея в центъра на града, разбира се, като потихне по-сериозно и вятъра, да сложим шатър с лаптоп, на който всеки гражданин, който има желание да се включи, с регистрация със своя личен имейл, да се включи и да подкрепи Първогозенското съкровище, така че да имаме реален шанс да участваме в първата тройка. Трите съкровища, които съберат най-много гласове, ще участват в национален дебат в Българската национална телевизия през месец декември, на която екип на общината ще участва в дебата и онези, които получат най-голяма национална подкрепа през гласуване впоследствие през интернет, ще спечели титлата за леги чудеса на България по отношение на националните съкровища. Така че молбата ми към вас е да популяризирате до голяма степен на тази кампания. Ние ще се постараем през всички училища, през всички общински фирми, през всички местни фирми да популяризираме инициативата, така че гласуването да се включат максимално повече хора и да сумеем да спечелим този конкурс, от който смятам, че може да спечелим всички.